Здравейте! Ще ви представя едно демо. Става въпрос за един работещ прототип, също годе вече ориентиран дизайн на сензорна система, която ще работи с 42-инчов дисплей, както този тук, който виждате. Това е стартовия прозорец. Чрез него се зарежда програмата при включване на компютрите. Ето това е главното меню. Понеже това е обикновена плазма, а не сензорна система, аз ще работя с мишката. Но когато се използва сензорен дисплей, потребителите ще използват естествено ръцете си и ще могат да кликат по всяка една от тези активни зони, които са обозначени по този графичен начин. В момента работи само първата зона, понеже това е демонстрационен прототип. Това е за първия експонат информация. Освен това съм направил и още въвеждане, повече информация. По самия експонат също има активни зони, които потребителя със сърце ще може да избере. Ето ги. Това е, така да се каже, детайлите, описанието на детайлите и сцените от предметите от това уникално съкровище. Естествено, това е в много силно работен вариант, защото аз не разполагам с всички необходими снимки и с необходимите текстове, за да го направя в един по-завършен вид. Но това е достатъчно, за да ви покаже как би могло да се направи, за да бъде добре една такава система на такъв голям екран.